Да вървя и да търся още. Аз не знам кога и как да стигна там до теб, да спра. Нямам време, но видяхте накрая на света, който не повярва. За да стигна до теб ще трябва сам да вървя. А това е Тони, любимата на майстор Петров. Определите, вижте. Сладка е много. Виждах светлина, говорих с тишина, но не спрях да рисувам образ в мен. Не знам дали е ден и пак съм уморен да вървя и да търся още. Аз не знам кога и как да стигна там до теб, да спра. Нямам време, но видяхте накрая на света. Не повярвах, че си там. За да стигна до теб ще трябва сам